малко царство на цветя и жени, които правят от тях вълшебни композиции. Може би някой от тях да краси вашият интериор. А може би я сътвори точно Теодора Захарова от фирмата във Врутки. Българка, за която преди 22 години Словакия стана втори дом. Въпреки, че е завършила електротехническия техникум, според собствените си думи в тази работа откри самата себе си. Ten kolektív je fantastický, ako to bola láska na prvý pohľad aj s pracou, keď som prišla prvýkrát na konkurs a sadla som si medzi nimi, tak to som vedela, že to môžem hádam aj do dôchodku robiť. Je to veľmi milá žienka, spolupracuje sa nám veľmi dobre a ani by sme nezbadali teda, že je z Bulharska, tak ako keby bola naša. Tak ona je hlavne veselá a to na Slovákov niektorým aj chýba niekedy. Má dobré nápady, tvorivá. Kade čo od nej pochytíme, nosieva nám recepty, pretože je dobrá kuchárka. My sme mali guláš, kde nám veľmi pekne zaspievala a tak sme si tak pohovorili o tej bulharskej kultúre a naučila nás aj nejaké bulharské pesničky. Sme radi, že ju tu máme. Теодора je od starinne grad Karlovo, който se namira vo vътрешността на България. V tazi oblast oddavna se odgrždat rozi, от които се получава световно известното розово масло. Нейният втори дом е Мартин, където повече от 20 години живее с съпруга си Душан и с дъщерите си Марта и Катарина, родени тук. С съпруга ми се познах на морето, где бях с моите приятели, от Словакия, от Брно и тя с сестра си. Веднага беше любов на първи поглед и просто след 4 дена казахме, че ще останем до края заедно. На Коледа, по словашки Вяноце, я поисках Ката и от родители и от там вече било запечатано нашето бъдеще, свързано с България. Началото беше доста сложно, тъй като мъжът ми е военен и много време беше далеч. Имах две малки деца, не знаех езика, между чужди хора, в чужда държава беше доста трудно. Но с годините свикнах, имам много приятели, много познати, така че днес се чувствам като дома. Словаците са много мили хора. Още в самото начало някак си искаха да ми помогнат. Знаеха, че е трудно в друга държава с чужди хора да се живее. И особено жените много искаха да ми помагат. Просто те някак си искаха да разговарят с мене и ми питаха, нали, какво ми трябва, дали нещо не ми е нужно. Така че не съм имала някакъв проблем с тях и всъщност много са мили хора и аз ги обичам. Всяка година ходихме на ваканция в България и аз много обичам България, защото просто има слънце, има много приятели и човек се чувства по-спокойно и по-весел. Аз така го чувствам цял мой живот и затова много обичам да се връщам в България всяка година. Нашето семейство се стреми да събере двете традиции, двете култури в едно. Говорим в двата езика
и бих се срамувала децата ми да не знаят български език. Също така празниците празнуваме и по словашки, и по български, една такава комбинация, една съвкупност от двата езика. Така че не мога да кажа дали децата ни са възпитани по български или по словашки, защото за нашето семейство това е едно цяло. България е имала голямо влияние на мой живот и затова аз избрах да уча балканистика, където не уча само български език и култура, но уча и хърватски и други култури. Много е интересно. В Брно, където уча на Масарикова университа, също се събрахме и другите българи и заедно танцуваме в един ансамбел, който се казва Пирин. Няма само българи, има и чехи и правиме разни концерти и много, много интересно. Също като моята сестра, съм на балканистика. Заради майка съм там, защото ме интересува култура на Балкан и искам да се уча езики. И аз съм само в първи курс, значи се уча само сръбски език и във втори курс чак ще се уча български език. Нинка е рано. Двете дъщери наследиха от майка си красив глас и обикнаха българските народни песни. Понякога пеят заедно, не само вкъщи. Прекрасните песни са познати на широк кръг от приятели. Минке, рано станала,